Я чекам. Може ли това е? Еми ли? Ай се бие, бе, мире. Мире, мире. Я ще играла. Добре. Я ще излечим такси. Защо не приближиш камера, се вижда по-добре. Така е злога, според мен. Къде го качвате после това? Във Фейсбук слово. Не знам къде ще иска да го качи. А това ви е страницата? Нямаме страница. Просто всеки си го качва на собствения профил. Питайте го за профила му после, запишете си го и после... Ти откъде си? Ще го гледате от Варна. Всяка година ли сте? Да. Не само тук, на всякакви фестивали. Боже, не оправи, че почетете да бъде. Ами... То тук виж какво е прашно, смисъл всичко е в пръст. Ти таврата с днем. Помниш, като съм бил, то види. А някой роднина ти е? Не знам и сбол в момента баща ми, ето го баща ми. С червените дрехи, дето е с лъка в момента прав. Това е баща ми. Само с баща си живе. Майка ми не иска да е било много на такива експресори, да, на възстановки. Не ти ли мога с купите да ги гледаш? А, не, защото знам, че мога просто някой да го питам дали иска да се би с мене и той ще ми каже да и така нататък. Интересно е, по принцип. Бъде, ти с мичове остри ли са сега? Не. Затъпени са. Не могат ли да са наранят? Е, могат, ама затова се носят предпазни мерки. Примерно ето затова носят. Не, това не работи! Става ръка! Абе, това на кога ролята играе това момче? Кой? За зелените. Никой няма специална роля. Просто и така сте. Може ли да се дръпите, защото снимат? Еми защо обясняват, защото да ви е интересно на вас и да ви обяснят какво правят фактически, защото ако не знаеш какво се прави фактически, няма да ти е интересно. Няма да разбереш на че е интересно. Да, точно. А и това е целта на възстановките, да се обясни на хората какво става. Ще А утре пак ли ще е същото? Да! Утре всички ще сме тук, но повече ще се изнесем, защото е последен ден.
къде отиваш? Ето ще стреляте, ласка. Дай на тясно още. Наместиш шлема? Да? Наместиш шлема? За наместване ли? Грифо е? Да. Не, я го намести. Дуй снима си. Абе, не мога го намести, не мога. Така? Да, така е по-добър. Е, гордо. Колко да... С тях ли искаш да се биш? Да, да. Ами... Като мога някакво да е мог. Ай, мах, ти си мах.